хармоническият танц, според мен, беше нещо, което ми допадна и нещо, което се получи, въпреки трудността на ръцете, координацията и характерът, който трябваше да излезе, според мен се появи. Разбрах, че слоновете вече не плачат. Всички са ми приятели в Фейсбук. Аз печелих и това е много хубаво. Реших да изчакам до края, да видя всички номера, които се появяват, за да не прибързвам, защото може да изпусна нещо интересно. И в крайна сметка това ми се падна и това е част от предизвикателството в предаването. Хармоника. Първо имаме един подарък към тебе, една книга, която сме написали и сме автори на нея. Учебник. Учебник. Никога не съм свирил на хармоника, не съм музикант, който да свири на инструмент. Първа репетиция, мислих си едно, излезе друго. Доста по-оплашен беше от начало. Това не е да изпееш ла, това е да го изсвириш. И като първи ден мисля, че той има още проблеми с дишането. Дишането не е проблем. Проблемът е, че трябва да оцелят дупката. Ритмиката също. Няма как да няма проблеми, трябва да поработим върху това. Музикален инструмент не е нещо, което може да претупаш. Опитва се да усети музиката. Това е много важно за един изпълнител. Времето на репетиране изтече неусетно, всичко стана толкова бързо, сякаш преди малко започнахме, не трябва да си ходим. Това е заради музиката, тя те отвлича. И така, утре пак. Всеки изминал ден става все по-интересно, все по-забавно, все по-зарибяващо. Това е музика, хармониките се сменят, голяма, малка. За това време още не си избрал хармоника, а времето лети. Момчета са много интересни, много ти помагат, зарибяват те. Ами Ники има напредък, но все още се мисли, че хармониката е детска играчка. Винаги съм смислил, че хармониката е детски инструмент, маничек. Тоест децата си свирят, ама не е така, много е трудно. И затова не знам какво ще стане. Ох, не знам, няма да му е лесно на Ники, но признавам, аз съм зелен. Така е от началото на шоуто. И сега с нетърпение очаквам да видя как нейните устни се справиха с устната хармоника. Видео. Траво, съпродиви! Сбъднах детската си мечта да се изложа пред всички с оперното пеене и въпреки това съм доволна, защото много си вярвах и бях артистична. Не се справих добре, факт, чисто певчески, обаче пък толкова се забавлявах. То е ясно, че няма стана оперна певица, но пък мога стана балерина. Пак ми се пада музикален номер. Този път няма да пея, но ще свиря на хармоника. Първоначално избрах друг номер, пластичния танц, но ментора избра вместо мен Алфредо и аз останах без номер. И понеже последният номер беше хармониката, имах късмета да ми се падне той. Чудесно, ще дам всичко от себе си. Аз очаквах една такава малка хармоничка. В един момент ми дават това огромно нещо, то на 2 реда. Имаме само 2 условия към теб. Да. Едното е да се опиташ да усетиш инструмента и второто е забавлявай се. Аз трябва да я държа. В същото време трябва да улучвам, да гледам, трябва да поемам въздух. Очаквайте малко, че ми се зави свят. Смятам обаче, че съм музикална. Имам добър слух. Това ще ми помогне. Какво ти е мнението? Жена изпълнител на устна хармоника. Тя е много симпатична и много ритмична. Единствено нямаме никакво време, за да научим както трябва и както ние се знаеме, за да свире на хармоника. Колкото повече репетирам, толкова по-трудно ми става. Тя трябва да овладее бързината от един акорд към друг акорд. Мускулите на устата ме болят. Експериментът жена да свири на устна хармоника е доста интересен. Имаме да изглаждаме много неща. Надявам се времето да не стигне. Искаме да ти подарим една книга за устна хармоника, която е направена като учебник, за да учиш, когато не правим репетиция. Много емоционално подхождам към тази си задача, защото когато бях дете, моят прекрасен дядо ми подари една малка хармоничка. Той самия свири страхотно. Ако ми се получи този номер, искам да го посветя на моя дядо. За теб, дядо Цветан. Те имаха само една седмица, за да зазвучат като техните ментори. Дали успяха? Нека разберем сега. Дами и господа, аплодисменти за Елен Колева и Ники Георгиев! Добър вечер, дами и господа. Имам честа да бъда първата жена хармонистка в България и като такава ще ви представя дует «Хармоника напред». Ще изпълним
Букет от мелодии в зор мажор. На хармониката Ники Георгиев. А на хармониката Елен Колева. Приятно слушане.
Какво става? Моля ти се. Бърза помощ! Ще се оправи, няма, ще се... Дайте му да под... С хармоника го свести, с хармоника. Идва. Всичко наред. Аплодисменти за дует. Изкуствено дишане, бе. Аплодисменти за дует хармоники напред и техните ментори. Дуо Лечеви, заповядайте при нас. Заповядайте. Моля ви, викам ви, за да кажете няколко лоши думи за тях, защото на журито ще е изключително трудно да оценяват. Няма как да кажем лоши думи. Просто направиха за няколко дена неща, които хармонисти ги правят за години. Това е уникално и мисля, че вече Дуо Лечеви не съществува. Съществува квартет. От сега нататък започваме така. Мисля, че вече сме квартет. Публиката ще оцени това. Благодарим ви. Да благодарим на Дуо Лечеви, да ги изпратим с аплодисменти. А сега искам коментар с оценка. Господин Кънчев. Поздравления за това, което направихте. Много ми хареса. Имаше ритмика, имаше мелодия. Да, очаквах, може би, да има и солиращи елементи, но явно това е нещо вече в областта на фантастиката за една седмица. Но въпреки това бяхте много... Точно бяхте в десетката. Раздвижихте цялата публика, Жана стана да танцува, усилихте темпото, следвахте вашите ментори, много добре сте работили с тях. Поздравления на двамата. Не знам как ще прозвучи, но аз отново ще подкрепя жените. Елен беше много артистична. Дай още, потруди се за тая точка. Ники някакси се криеше зад голямата базука. Голяма ми е хармониката. И моите не беше помощ. И точката отива при... Отива при Елен Колева. Господин Балкански. Тяхното изпълнение ме върна в 1960 година, когато в нашия цирк свиреше най-знаменитото българско мундхармоника трио – Трио Олимпия. Преди да дам оценката си, искам да поздравя от тук моя приятел Митко, който свиреше на същата хармоника, на която свиреше и Елен. И точката ви отива. За разлика от Ники, на мене пък повече ми харесва Ники. Благодаря. И резултата става? И моята оценка отива при Ники. 1-1. Ох, любимия ми момент. Елена, ти си. И аз в тона на Ники, чудесни изпълнения, имахте удивителен синхрон. Елен беше напоправителен от миналата седмица с травията, с хармониката страхотно се получи. Успяхте да ни развълнувате. Можете го това нещо. Но тъй като Ники беше много интересен, наистина беше като зад параван с тази хармоника, но тъй като и много артистично, страхотно разигран етюд, това на мен много ми хареса, но тъй като винаги съм вярвала, че размерът има значение, моята точка е за Елен. И победител двубой номер 2 на черта с 2 на точки Елен Колева. Елен, Ники, заповядайте на местата си, заповядайте.